Добавянето на единично посещение се извършва от модул услуги. След като го отворим, трябва да изберем табът посещение. В лявата част на екрана виждаме всички вече добавени посещения, а отдясно възможните настройки. Бутонът Добави добавя ново посещение. Ние сме разделили настройките на два раздела. Други настройки и достъп и цена. Раздел Други настройки ви дава възможност да зададете дали посещението да позволява намаления, дали да има включени тренировки с инструктор и ако има, то на каква цена. Цветът на услугата се използва във вашия график. Като всички запазени часове за тази услуга биват отцветени с цвета, който сте задали. Ако посещението, което добавяме, изисква консумативи, то трябва да ги изберем. Като при всяка продажба на такова посещение, те ще бъдат изписвани от вашия склад. В раздел Достъп и цена задаваме дали услугата ще бъде валидна само за този обект или за всички обекти, които управляваме. Освен това, може да определите различни часови зони на ползване, съответните цени и продължителност на посещението. Задаваме му име и за запис натискаме бутона Запази. За да редактираме вече съществуващо посещение, трябва да го изберем в списка в лявата част. Нанасяме необходимите корекции и отново натискаме бутона Запази. Съответно, ако искаме да го изтрием, натискаме бутона Изтрий.